православен календар. Седмия ден на месец ноември честваме паметта на преподобни Лазар. Преподобни Лазар бил роден в Магнезия, Мала Азия. Той рано почувствал призвание към иночески живот. Отишъл в Йерусалим да се поклони на светите места и там постъпил в обителта на преподобни Сава, където прекарал 10 години. След това се върнал в отечеството си и започнал тежък подвижнически живот в една необитаема планина в Галисия. Там построил храм Възнесение Христово, а около храма издигнал стълб, на който прекарал много години в молитва и всевъзможни лишения. По-късно тук бил основан Галисийският манастир. Лазар живял през 11 век. В същия ден се празнува паметта на 33-мата мъченици, пострадали в Мелитин през времето на император Диоклетиан. По молитвите на преподобни Лазар и на светите 33-ма мелитински мъченици, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.